Здравейте хора, днес ще играем Roblox. Знаете, в първото видео играхме Minecraft и сега почваме Roblox. Добре. Всъщност ще играем и чакайте да избера коя игра. Ами ще избера само да търся още и ще избера. И чакайте само да избера. Да избера. Еми добре. Айде. Ще избера... Коя игра да избера? Може... Добре. Ще пробвам. Айде тая игра. Добре хора, сега почваме Singing Shing Simulator. Пускаме играта. Добре, сега трябва да бъдем внимателни, защото нали знаете, че сте виждали потънали кораби. Ако сте виждали потъващи кораби на видео, пишете долу в коментарите. Ето, вижте. Сега ето тук сме на кораб, който вече е потъва. И сами можете да видите, че от тук идва потъването. Лодките не работят, струват около 99 робокса. Сигурно ме питате как взимам тези скинове и дали струват много. Сега ще ви кажа. Отивате в Roblox, в скина и пишете Free и то ви излизат безплатни дрехи и безплатни скинове. Добре, сега тук потъваме. Хора, вижте само. Закарането е зад мен, а потъването е пред мен. Ето вижте, почва да се навдига. Ето, почва. Трябва да бягаме от водата, защото от нея умирате, нали знаете? И така, тръгваме след този човек. Ето вече я ни доведи някъде. Хора, вижте, можете да видите на самите екрани потъването тук вътре. Това ми е моето луксозно нещо. Отиваме нагоре, за да чакаме потъването да дойде при нас. Добре, сега ще чакаме. Всъщност, искате ли да ви кажа какво да правите в Roblox? Изтеглете Roblox. Ако искате скинът ви е да е момче и на момиче, изберете си. Паролата е 12345 888. Сега да продължим с видеото без разправки. Сега хора, вижте до къде е стигнал. Майче, вижте до къде е стигнал, пък аз къде съм. Сега трябва да седя още повече нагоре, защото ще потъна много. Ето вижте, това е този човек. Не! Брат, защо ме пусна? Един човек ме пусна във водата и за малко щях да се убия. Добре, хора, трябва да отплувам до там. Ама и сега няма да имам животи. Добре, сега скочих. Майко, не. Ето, готово. Тук сме нагоре. Хора, вижте, тук е потънало, пък вижте тук. Майко, не. Хора, ще умирам. Ще умирам, хора. Ето точно сега умирам. Чакай да отиваш по-надълбоко, за да умра по-лесно.
И хора, аз почти умрях. Да, вече умрях. Вижте как се разпръснах. Еми хора, почваме от начало. Добре, ето там. Ето там седят другите. Не знам с кой е това. Ама чакайте да изберем едно. Ето вижте колко избират това по средата. Значи хора, ако ви е харесало, абонирайте се за канала. Дайте лайк за второто видео. Чао!